Здравейте, вие сте с мен Пандата и днес ще играем... Не помня как се казваше играта, ще ви напиша името. Ето ги трите герои, някаква мечка, заек и това. Нека играем с това. Айде, но не искам да е момиче. Как да е? Ще кръстя Пончо. Пончо. И си... Идвам. Maze Week Tail. Maze Week Tail. Ква? Не. Махай се. Тук що чух шита на шип. О, може и да скачаме. О! Спиш ли? Така ли? Засилка, скачай! Так що какво направих? И цел... What the... Fuck you. Double maker. What's up, bitches? Only more three. Махаме се от... Да, сигурно е тази ли лава. Тя пърди или ти? Момента в който пърди тя ли ти? You don't fucking say. Какво правя с живота си? Fuck you. Най-глупавите въпроси. Fuck you, влизай първа. Това полетя само. Добре, ще ме оставите ли? Fuck you.
Dobré. Oh, ime. Dracun sas sawam 4e sas sawamče. Parola. Мисля, че няма място. О! Че, дракон за саламче. Драконово саламче. А, да, винаги става. Окей, направих се и паролата. Ма, иначе яка музика.